неделя 150. Надежда Йорданова, както казахме, заместник-председател на парламентарната група Продължаваме промяната Демократична България и член на Конституционната комисия в студиото на неделя 150, за да продължим разговора за промените в основния закон. Слушайте ни по Хоризонт, уважаеми слушатели, гледайте и видеото в страницата ни в Facebook и в интернет на адрес bnr.bg. Здравейте, госпожо Йорданова. Здравейте. Голямо постижение ли е приемането на второто първо четене на промените в Конституцията, което се случи в петък с 164 гласа? Аз съм така щастлива от тази важна крачка, която направи българския парламент. На практика официално премина първото гласуване на едни изменения в Конституцията, които бяха обект на обществен дебат, ако щете, на политически битки десетилетия наред в България. Време е този въпрос за истинската независимост на българския съд да бъде решен, този спор да приключи, за да можем да преминем към следващите стъпки, необходими, разбира се, на законодателно ниво, за да гарантираме един истински бърз и справедлив процес в България. Но освен на идеята това да се случи, оставаме с впечатлението, че не знаете как да реализирате тази идея, защото дори вносителите критикуваха много текстовете. Например, няма ли да има административни проблеми при бюджетирането и управлението на съдебната власт, ако се раздели напълно и се унищожи пленума на съдебната власт, на съдийската, на съдийски и прокурорски съвет? Няма ли политиците твърде много да се превърнат в тежест, в решаващ фактор при прокурорския съвет? Включително и този въпрос за двойното гражданство на министри и депутати създаде усещането, че нищо още не е сигурно в финалните текстове, които чакаме вече за по-нататъчната процедура по приемането. Нека да върна коментара една стъпка назад. Първо да припомним каква беше целта и каква е целта на конституционните изменения. На първо място да гарантираме независим съд, който по международни стандарти изисква кадрови орган, който решава за назначаване и освобождаване на съдии. В него преимущество, мнозинство да имат съдии, избирани от съдии. По този въпрос няма спор. Има консенсус, така че не мога да кажа, че има неяснота. Напротив, една от основните цели се подкрепя. За разделянето на два съвета, всъщност това е един елемент от гарантирането на състав на Висшия съдебен съвет, където съдии, избирани от съдии, да имат мнозинство, има положителна оценка от страна на Венецианска комисия. Дали това ще доведе до проблеми в администрирането на бюджетите, съответно на съдилищата и на прокуратурата, аз не мога да се съглася с такова нещо, защото бюджет, правилата по разходване, по управление на съответния бюджет, те се определят на законово ниво със съответните административни процедури. Същевременно обаче ние ще сложим край на тази изключително порочна практика. Аз съм имала възможност да коментирам този проблем и преди. Пленума на Висшия съдебен съвет, който беше функционален и към настоящия момент, да се занимава с абсолютно дребнотемие. Например, дали да се боядисат два съдийски кабинета, дали да се сменят, да речем, 100 квадрата ламинат, или пък да, къде да бъде, кой да управлява определен автомобил, да се прехвърли от едно място към друго място. Дали разбирате, че това обрастване с такива паразитни въпроси на един голям колективен орган не води до нищо добро. Така че Висшия съдебен съвет ще си управлява бюджета на съдилищата, Висшия прокурорски съвет ще се управлява бюджета на прокуратурата и, разбира се, в резултат на професионалния дебат, включително и препоръки на Венецианска комисия, ще има общ формат, където двата съвета да обсъждат проекта на бюджет на съдебната власт, преди той да бъде внесен в Народното събрание. Без обаче
този общ форум, това общо обсъждане да води до това, че двете съдилища ще трябва да, извинявайте, двата съвета ще трябва да се занимават с всички бюджетни въпроси. Това просто не е ефективно. Това, както се казва, административен въпрос може да точно се измисли така, при добро желание. Но вадите ли вие прокуратурата все повече от съдебната власт с тези решения? Един глас, който чухме около обсъждането в Народното събрание и заплахата на вашия председател на Конституционната комисия Радомир Чолаков, който каза, че ако не се постигне консенсус по текстовете, с други думи, колкото и да бързаме, ако до нова година това не се случи, няма да се влезе за там последното четене и той ще си подаде оставката като председател на комисията. Прокуратурата по българския конституционен модел е част от съдебната власт. И с предложените изменения няма никакво отстъпление от тази позиция. Напротив, в текстовете, които се обсъждат и всъщност, които получихме като предложение от професионалните общности, се предвижда да се посочи, че съдът е основен носител на съдебната власт в България. Но прокуратурата и следствието са части също така от съдебната власт. Така че няма никакво съмнение в тази посока. Даже не е било и обект на обсъждане излизането на прокуратурата от съдебната власт. Де юре, но де факто казват, че все повече се отдалечава от съдебната власт. Нека да посочим, че прокурорите като функции имат много различни функции от тези на съдиите. Така че абсолютно безспорно е, че те трябва по определени въпроси да има различия между тях. И това по никакъв начин не означава, че премества прокуратурата повече към изпълнителната власт. Напротив, това означава, че спрямо прокуратурата, която е единствени орган в България, който може да повдига и поддържа обвинения пред съд, има една повече прозрачност, един повече обществен контрол. И тук аз разбирам притесненията на голяма част от изказаните становища, че в Висшия прокурорски съвет превес ще има обществената квота, избирана от Народното събрание. Всъщност, Много тънкият момент. Обществена ли ще бъде тази квота, избирана от Народното събрание, или политическа, каквато обикновено се оказва тя, когато е избрана от Народното събрание? Ето това е голямото предизвикателство, което трябва да се справи 49-я парламент и всеки следващ парламент. Част от конституционните промени доизясняват, всъщност връщат обществената квота към основния замисъл, който е бил през 91-а година, когато е приемана настоящата конституция. Именно тя да е обществена, да не е чрез нея да не се прокарва политическо влияние в съдебната система. Как се случва това? Като на първо място казваме, че парламента не може да избира действащи прокурори и следователи в прокурорската колегия, съответно не може да избира действащи съдии, прокурори и следователи в прокурорски съвет, съответно в Висшия съдебен съвет. Защото тогава, когато парламента предлага действащ магистрат, определена група предлага действащ магистрат, това поставя въпроси. Обществената квота ще включва професионалисти с дълъг стаж, с добро обществено реноме, като изрично ще бъде посочено, че те трябва да са независими и партийно неутрални. Изключително е важно. Къде това нещо ще се запише, госпожа Йорданова, защото лидерът на Продължаваме промяната казва, че все повече не вярва в идеята за независимите експерти в регулаторите и че по-голяма опасността да назначите уж независими, а иначе зависими хора, а по-добре да си назначим едни политически експерти, да всеки да си поема отговорността. В Конституцията ще запишем, че трябва да бъдат политически неутрални членовете от обществената квота, които ще бъдат избирани във Висшия съдебен съвет и във Висшия прокурорски съвет. Изключително е важно. Тук трябва да
припомня, че Демократична България, политическата сила, която ме излъчила като член на българския парламент, винаги е отстоявала, че една от важните гаранции за върховенство на правото в България е в регулаторите да има политически неутрални експерти. Това е изключително важно, защото контролните, надзорните органи в България трябва да прилагат закона точно еднакво спрямо всички. И по никакъв начин в своите решения не трябва да се водят от своите политически предпочитания, защото противното означава, че всъщност нямаме върховенство на правото, че имаме една политическа доминация на тези политически сили, които имат мнозинство в парламента. Това е изключително опасно. И колкото и да е сложна настоящата ситуация, всъщност се вижда, че липсата на политическо голямо тяло, на политическа доминация във всички органи е добро, защото дава възможност за взаимен контрол. И трябва да се научим да живеем с това. И аз мисля, че... Дали обаче разбират вашите партньори, тук в широкия смисъл на думата партньори, разбирайте, тъй като 160 гласа са необходими, още няколко са за предпочитане при приемането на промените в Конституцията и това може да стане само ако ви разбират ГЕРБ, СДС, даже вашите колеги от Продължаваме промяната, плюс Движението за права и свободи. Точно в техните среди се чуват гласове за квоти. За на вас един, на нас един, на ДПС един. Даже правителството при ротацията да влязат политици, истински политици, да носят политическа отговорност и то на най-високо ниво. Политически лидери. И назад в годините и към настоящия момент продължавам да бъда противник на формирането на различни органи на принципа на квотите. Ние трябва като политици да надживеем своето политическо его и наистина да се съсредоточаваме и да избираме най-добрите професионалисти, независимо от партийните и политическите пристрастия. Това означава и ние като политически сили така да направим и да настроим своите вътрешни процедури, когато номинираме определени лица, да търсим професионализма, да търсим най-добрите професионални и нравствени качества. Което означава да бъдем изключително взискателни спрямо хората, които предлагаме, да извършваме много добри проверки, да правим много добра преценка. Сега, относно специално текстовете за политическа неутралност на членовете от обществената квота във Висшия съдебен съвет, аз тук съм по-скоро оптимист, че ще намерим консенсус, защото има текстове в този смисъл, именно предложени от професионалните общности. Може би остана малко в страни някак си и покрай предизборната кампания за местните избори, и сега покрай постоянните така, все за нещо се намира, за което да се случи скандал, остана в страни факта, че в хода на този дълъг дебат по измененията в Конституцията различни становища се еволюираха, опоненти започнаха да намират допирни точки. Да, останах много... впечатлението, че всички ви критикуват и най-добро намерените към промените в Конституцията допълните и отрицатели. Теже остана метафората свирите на правилната струна, но грешно. Вижте, може би трябва и в българското общество да си кажем какво предпочитаме и кое ни е важното. Защото доскоро имаше пък критики, че включително и ние сме отправили такава критика за терор на мнозинството. Т.е. какво си науми мнозинството, включително, например, в 44-я парламент, много го критикувахме за това. Каквото си наумило мнозинството, добро, лошо, приема се, не се чуват различните становища. Докато тук в рамките на конституционния процес, между другото и няколко други закони бяха приети по този начин, давахме възможност да се чуят всички становища,
Вслушвахме се. Не просто е така да се изговорят, но истински се вслушвахме в становищата и да, за някои критики се съгласихме и ги отразихме. И аз това не го намирам за нещо лошо. Освен това, и ние в нашето общество, като че ли винаги чуваме повече, обговаря се повече критиката, отколкото позитивните и подкрепещите становища. Вие ако видите в становищата, например, последващите и на пленума на ВКС, и на пленума на Върховен административен съд, и прокуратурата, има много сходни предложения във връзка с, и с редакцията, подкрепят се голяма част от нещата, така че в дебата действително много от позициите се сближиха. Ами какво да правим? Просто свикнахме сутрин да излизат вашите колеги и да ни дават поредната скандална тема, по която до обяд се карате, а след обяд се разбирате. И някакси обществото свикна, привикна към тази скандалиозност и някакси не чува добрите новини. Ето сега говорител на Австрийското вътрешно министерство съобщава пред австрийските медии, че Австрия е склонна да отстъпи за пускането на България и Румъния от до година в въздушния Шенген. Румънският премьер излиза с едно тържествено изявление в социалните мрежи. Нашите политици все едно не са чули тази хубава новина, нали? Такива хубави новини чакаме, нали? Заради това са всичките ви компромиси да сте в некоалицията. Да, това е чудесна новина, защото дава искрица надежда, че един от големите приоритети пред мнозинството, което подкрепя това правителство в 49-тото Народно събрание, може да се случи. Вижте, Остап Бендер би казал, ледът се пука, да, господа съдебни заседатели. Не мога да скрия, че задълбаването в дребнотемие ни пречи да се зарадваме за големите постижения. Ни пречи не само да се зарадваме, а и да гледаме малко по-амбициозно за бъдещето и да говорим за политики и за следващите неща, които трябва да се случат в нашето общество. Затова сме и най-нещастните в Европейския съюз, според поредната класация на Евробарометър. Вие във вашата коалиция успявате ли да обсъждате тежките въпроси, по които имате разногласия, без да ги изнасяте като скандали, допълнителни скандали в трудната ви не коалиция? Защото ето по отношение на Пирогов останахме с впечатление, че уволнението на директора не се харесва не само на ГЕРБ и ДПС, ами на Продължаваме промяната. В коалиция Продължаваме промяната Демократична България напрежение по подобни теми няма. Случая с Пирогов показва една характерна черта за демократичната общност, която не би изненадала никого, че има теми, по които има различни гласове. И тези различни гласове по никакъв начин не ни скарват, а напротив, карат ни по-добре да разбираме, че различията не трябва да ни пречат да реализираме важните неща. А управлението на една болница, макар и една от най-големите, това е кадрови въпрос, който не би следвало и не може да ни скара. Освен това, специално по случая Пирогов се показа, че механизмите, които съществуват в държавата, работят. Знаете, че вписването на решението за директора беше спряно, тъй като има съдебен спор. Така че нека да изчакаме процедурите и те ще приключат по един или друг начин. Сега трябва да отбележим, че Демократична България винаги сме отстоявали виждането, че тогава, когато има доклад с определени нарушения, трябва да се вземат и корупционни съмнения. Да, трябва да се реагира. Това трябва да се вземат съответните решения, не да се замитат под килима. Надявам се този случай да има своето продължение. Аз чувам, че съответно ще продължат проверките, съответно констатациите няма да останат така само един повод за скандал. За да не изглежда персонален този въпрос към директора на Пирогов и към Б,
болница Пирогов, е хубаво да се видят и да се аудитират всички държавни болници, големите болници, за да не оставаме пък и ние с впечатлението, че става дума за това кой ще върти кранчето на големия бюджет за българско здравеопазване. За до година е май над, малко над 8 милиарда лева. Това не е без значение. Да, това е всъщност вие... Засягате един изключително тежък въпрос, защото ние все повече пари отделяме за, за здравеопазване. То а български, за да, и за образование. Да, той същото. А всъщност пациентите не са удовлетворени. Българското общество, здравния му статус никак не е висок и никак не е добър. И на мен ми се струва, че наистина трябва да оставим малко по-назад персоналните въпроси и да се съсредоточим върху важните приоритетни задачи и провеждане на добри политики. Затова ще продължим да разговаряме с професор Андрей Чорбанов от Има такъв народ, който е и член на Здравната комисия, след минути в нашето предаване. Завършваме разговора с Надежда Йорданова с този казус, който беше обсъждан в пленарната зала. Несъгласните с промените в Конституция имат нужното количество подписи, за да сезират Конституционния съд. Може ли това да повлияе на промените в Конституцията? Да, чухме заявки, че ще бъде сезиран Конституционния съд. Според мен, аз не се притеснявам от това. Даже считам, че би било добре измененията да минат през теста на Конституционния съд, за да сме всички спокойни в това общество, че те отговарят на конституционния стандарт. Аз нямам притеснения по този въпрос, така че го приемам по-скоро като една позитивна новина. Благодаря ви за разговора. Оставаме с надеждата, че ще намерите пресечените точки на политическите интереси в финалния вариант на конституционните текстове, така че да не оставаме с впечатлението, че една малка група хора се държат около промените в конституцията, за да е стабилна сглобката, при положение, че имат ниско обществено доверие и малко хора са ходили на изборите, за да ги овластят. Надяваме се, че текстовете ще са такива, че да не се налага да задаваме на удобни въпроси в следващата ни среща, надявам се, в неделя 150. Аз вярвам също така. Освен това, съм спокойна, като гледам как се работи в Конституционна комисия, че действително текстовете ще бъдат добри и ще отговарят на обществените очаквания. Да работите по-спокойно от начина, по който говорите публично по тези теми. Благодаря ви, Надежда Йорданова, заместник-председател на парламентарната група на Продължаваме промяната, Демократична България.